ти си хляб, ти си бил преди Авраам, нещо май не си в час. Вероятно това си мисли, че не е вменяем, че а тези, които са били с него, са го слушали, разбирали се за какво им говоря, за небесното царство. И когато той се обръща тъжен към тях, казва: и вие ли ще ме напуснете? Вие ли ще ме напуснете? Тогава апостол Петър излиза и му казва: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи за вечен живот. И аз им казах: ето сега стоиме тук пред гроба. Тези хора са си отишли при него. Ние при кого да отидем? От кого да искаме мир в този живот, където всичко е в напрежение? Ето, днеска сме дошли да поискаме именно от този, защото няма кой друг да ни отдава. В този смисъл, носейки хляба, виното и житото, ние искаме да покажем, че се покладаме не само на Бог, въобще единния Бог, а на именно на Исус Христос. Защото хляба е Неговото тяло, виното е Неговата кръв, когато Той проля като невинен за отплата на тези, които сме направили велики. Защото Той дойде да изкупи с чистата си кръв, която е драгоценна, тя не може да бъде платена. С нея дойде да изкупи всички нас, защото ние не можем да си платим за това, което сме направили в този свят.